насочваме вниманието си към Божието Слово, защото в тези неделни дни, в които се събираме за да говорим за Рождество Христово, аз занимавам вашите мисли с въпроси, които могат да се породят по Рождество. Защото Рождество наистина повдига въпроси в човешкият ум. В моят ум със сигурност повдига. Вероятно и във вашите умове, ако мислите достатъчно за Рождество, ако мислите достатъчно за Исус Христос, ще се появят такива а, въпроси. Попитали Пет Годишен, какви подаръци са донесли мъдреците на Исус? Той казал, а, злато, ливан, смирна, това подаръци ли са? За всеки един по различен начин се приема Рождество и хората си задават, както казах, въпроси. Защо като бебе се роди Исус? Защо в ясла? Защо в обор? Защо в витлеем? Или пък някои се мъчат да бъдат по-философски настроени и казват, защо на 25 декември? или на 6 януари, както православната църква празнува. Защо подаръци? Защо елха? Защо? Защо? Мили мои брати и сестри, трябва да ви кажа, не е важно колко са въпросите, а кои са важните въпроси за нас. Кои са въпросите, които на отговорите на които ще ни дадат едно задоволство, вътрешно сърдечно задоволство. И ние трябва да спрем вниманието си. Аз се постарах да спра вниманието ви върху важни въпроси. Затова и в този ден, този празничен ден, аз искам още един въпрос да повдигна на вашето внимание и да насоча мислите ни към този въпрос. И то е, защо да се доверя на Христос? Защо да се доверя на Христос? Света предлага толкова много и различни неща, на които да се доверим. Той постоянно ни предлага неща, на които ни казва: Довери се на това, довери се на моята фирма, довери се на моята кола, довери се на моят съвет, довери се на моята осигуровка, довери се, довери се, довери се и постоянно искат нашето доверие. И Исус се появява и претендира също за нашето доверие. И ние, знаеки историята на Христос, решаваме да му дарим това наше доверие. Ние не можем да търсим отговора на този въпрос в науката. <към> Защо да се доверя на Христос? Защото тя ще ни води към материалните вещи, материалните закони. Не можем да се обърнем и към мъдреците от историята ни, защото те търсят принципи и взаимоотношения. Пък да не говорим, че често говорят твърде отвлечено, за да ги разберем. Тогава, къде да търсим отговора на този въпрос? Защо да се доверим? Защо да се доверя на Исус? Естествено, само Библията може да ни насочи правилно към отговора. Отваряме я е и там четем на едно място. Разбира се, това не е единственото място, но това място ни дава. Материал, за който да мислим. И то се намира в Лука 19 глава 10 стих, където Лука казва, Понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Нека заедно да го прочетем този стих. Понеже човешкият син дойде да потърси и спаси погиналото. Още веднъж, понеже. Човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Какво искаш да ни кажеш, доктор Лука? А Лукаш ни отговаря: Няколко неща искам да ви кажа с този стих. И аз искам тези неща да ги разгледаме тази сутрин, в този, в този ден на Рождество. Първо, това е най-значимият исторически факт, че човешкият син. Дойде. Най-значимият исторически факт. Бог дойде сред нас. Височайш гост идва от небето. Само така човека, загледан в материалните и временни неща, би могъл да отклони погледът си от тях и да погледне нагоре. Само така слепите за духовния свят хора биха могли да прогледнат светлината, идваща от небето, да освети невидимото за нас, за да можем чрез вяра да го видим. Да, за нас няма друг начин да прозрем оттатък нашият материален свят, нашата крайна Вселена и да видим какво представлява онзи, другия свят, духовния свят и безкрайността. Само един, който идва от там, може да ни разкрие една недостижима, иначе за нас, истина. Но защо ми е нужно това откровение, ще попиташ ти. Защото, мили, мои брати и сестри, ние идваме от духовния свят. За Него живеем и се подготвяме, за да се върнем в Него. Само, че как да се върнем в Него не е без значение. Ние сега и тук трябва да се подготвим. В този живот е времето, в което ни е даден шанс да се подготвим за вечния живот, за духовния свят. <към> Земния живот е големия шанс на всяка човешка душа да се подготви за този свят. И ако се подготвим, ще бъдем готови и ще се радваме, когато отидем там. Но това, което предстои да се разкрие, то ще бъде за нас или разочарование, или прелести величие, на които да се радваме. И ние ще се радваме само ако в този живот сме се подготвили за това. Ако не сме готови, тогава ще останем жестоко разочаровани и страдащи поради пропуснатото време и възможности. Много хора съм чувал да казват, като отида там, ще видя какво да правя, или там ще реша. Не, нямаш възможност. Тук и сега трябва да решиш. И ако тука и сега не решиш, когато отидеш там, можеш да бъдеш горчиво разочарован. Защо? Защото когато тук не си се подготвил, и отидеш там с надеждата, че там някой ще те подготви или там ще се подготвиш тогава ще се окаже, че си изпуснал възможност, която е най-ценната за теб. Най-великата възможност. Ти си я пропуснал и вече цяла вечност ще носиш последствията от това. Колко глупаво е днес ние да пропускаме възможността. Колко глупаво е днес ние да чакаме да видим тогава, ато затворим нашите телесни очи, да видим тогава дали има вечност. И за това аз избрах да се доверя на Исус днес, сега. Защото явно Той знае за вечността, Той знае за Бога, Той знае за нас и чрез думите и делата си ни показва, че знае откъде идва и знае на къде иска да ни води. И ние често употребяваме този израз. Той дойде на земята, за да може ние, които живеем на земята, да отидем на небето. Йоан, 10 глава, 9 стих казва: Аз, Исус, казва: Аз съм вратата. През мене, ако влезе някой, ще бъде спасен. И ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Крадецът влиза само за да открадне, да заколи и да погуби. Аз, казва Исус, дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Какво означава да имаш изобилен живот? Това означава да имаш вечен живот. Ето това е изобилието. Не е да имам живот тук на тази земя. Малко повече. Често чувам. Най-важното е да си здрав. Друг казва. Абе, жив и здрав. Това е поздравлението. И аз поздравявам по този начин. Бъди жив и здрав. Но това ли е живота, който можем да имаме? Най-добрият ти дарител може примерно да ти дари 10 години. Или 100 години да ти даде, достатъчно ли са? Те пак ще свършат. Живот изобилен означава вечен живот, безкраен живот. И само Исус може да даде този живот на нас хората. Историческият факт на идването на човешкия син, това е чудото на чудесата. Той не дойде заради себе си, а заради мен заради теб. И това показва животът му. И затова аз искам да му доверя своето настояще и своето бъдеще на тази земя и във вечността. Ти, какъв е твоят избор? Какво си решил ти? Доверил ли си своя живот на Исус? Доверил ли си се на Него, роденият във Витлеем? Но продължаваме по-нататъка и разглеждаме този стих, защото той има още да ни каже. Той, каже, той казва, дойде да търси и да спаси. Да търси и да спаси. Исус отговаря на най-голямата нужда на нас хората. Не дойде да се възползва от нас. Много богове, особено ако четем гръцката митология, ще видим, че боговете там се възползват от хората. Той не дойде за да ни демонстрира силата и превъзходството си, макар че ние ги виждаме и без разяснение. Не дойде за да ни не каже за неверието и за престъпленията ни, макар да го заслужаваме. Не дойде дори за да ни научи да водим войни, примерно. Или да ни даде мистериозни познания. Шаманите са били на времето много известни, защото са имали познания, открити им някъде от отвъдното. Не, Исус не дойде за това. Това е наистина една духовна мисия. Той дойде да търси и да спаси. Исус дойде да търси някого. Исус самият иллюстрира своята мисия чрез притчата за изгубената монета в Лука 15 глава. Една жена изгубва една от ценните си монети и тя цени тази своя монета до толкова, защото започва една голяма чистка в къщата помита, почиства, за да може да намери и когато намери тази изгубена монета, тя се радва. Или оприличава себе си Исус на овчар, който е изгубил една овца и оставя другите и отива да търси изгубената. Исус дойде за да търси. Да търси. Когато беше на земята, Исус намираше онези, които търсише. Намираше грешниците. Намираше ги къде? Намираше ги в клоните на дърветата, както за Хей беше. Намираше ги при Якововия кладенец, както беше Самарянката, и ги водеше към спасение. Той търсише и намери ценните рибари. Ревностният си враг Павел намери. Намери бирника Матей. Намираше богати и бедни, пияници и проститутки, болни, плахи и обзети от демони. Исус търсеше човека, но не както Диоген с Фенер посред бял ден, вървейки по улицата на Атина. Той ги търсеше според това дали те усещаха нуждата от Божията милост. Той ги призоваваше според това дали те имаха желание да бъдат намерени. Имаше богати, които го последваха, а други предпочетаха да останат при материалните си блага и да не бъдат намерени от Бога, но всеки който искаше да бъде намерен, е намерен. Никога човек не може да разбере тази истина, докато не усети нуждата от Спасител, нуждата от истина, от цел в живота. Докато не разбере безсмислието на временното и не усети нуждата от духовното, Духовността е заложена в сърцето на всеки, но тя стои там като незапълнена празнота, която нищо материално, освен Бог, чрез искрена вяра в Исус, може да запълни. Чували сте нали, за тази празнота. Може би някой от вас се е усещали в живота си, но тази празнота нищо материално не може да запълни, освен един Исус, който дава духовна пълнота, за да може душата ти да се чувства радостна, пълноценна и благословенна. Усещаш ли нужда да бъдеш намерен? Разбираш ли, че трябва да бъдеш спасен? Намерен ли си от Исус? Ни пита Божието Слово. Ако изобщо искаш да бъдеш намерен, Той ще намери начин да те открие и спаси. Познавам много такива хора. Потърси Го от сърце, скъпи приятелю. И дори да не Го познаваш, още сега можеш да се обърнеш към Него и да кажеш: Исус е ако ти наистина си търсещия Спасител, моля те, намери и моята объркана и нуждаеща се от Спасител душа. И ако ти кажеш тази молитва, ако ти с тази, да, несмела молитва, да, несигурна молитва, се обърнеш към Исус Христос, знай, че Той ще намери начин да достигне до твоето сърце, до твоя живот и да те намери. Очаквай среща. Очаквай среща събитие, което ще те води именно към Исус. И тогава, когато усетиш Неговото водителство в живота си, не отхвърляй, не се обръщай назад, не търси онова, което е било в миналото ти, върви напред, защото Исус е светлината. И той е онзи, върху който можем да поставим надеждата си без страх, без съмнение. Исус и само Исус. И ще продължа по-нататък е с този текст, който ни казва да спаси погиналото. И това е най-точното описание. На човешката реалност. Това е най-точното описание на човешката реалност. В действителност тази дума, погиналото, може да се преведе от оригинала по различен начин. Може да се преведе като унищоженото, изгубеното, дори мъртвото. И аз искам да ви попитам, когато отворим вестниците, когато гледаме и слушаме медиите, когато мислим върху реалността, в която живеем, ние можем лесно да открием, че хората мислят, че знаят на къде вървят. Мислят, че разбират какво искат. Мислят, че разбират по-добре от Бог какво е морал и етика. Борят се и обявяват християнството за политически некоректно, и в същото време виждаме, че вървенето напред без Бог е лутане на слепи хора, лутане на горди хора. Лутане на хора, които Хем не знаят къде отиват, Хем много искат да водят след себе си тълпи в същата посока. Хората без Бога са изгубени и погинали. Можем ли да разберем тази истина? Осъзнаваме ли я за себе си? Без Бога хората са слепи и погубеш, погубени. Исая 700 години преди Христос го пише в 53 глава, 6 стих. Всички ние се заблудихме като овце. Отбихме се всеки от своя път. И Господ възложи на него нашите беззакония. Или на него беззаконието на всички ни Колко още хилядолетие и колко още глобални грешки ще трябва да допусне безбожното човечество преди да му просветне че без бога, то е изгубено. Без Бог е погинало и това е истината, която ти и аз трябва да проповядваме на хората. Трябва да изявяваме на хората. Хората трябва да, да бъдат убеждавани в това. Трябва да им бъде показвано, трябва да им бъде казвано, трябва да им бъде демонстрирано, че без Бога те са погинали. И че няма нищо лошо в това да потърсиш Бога. Няма нищо лошо в това да се обърнеш към Него и да разговаряш с Него. Той, той не е тиранин. Той не е някой, който да ти се подиграва. Бог е Бог, който ни обича и Той с цялото си сърце иска да бъде във връзка с нас. И няма нищо лошо в това да осъществим връзката си с Него. Без Бога човечеството е погинало. То има нужда от Спасител. Ние всички имаме нужда от Спасител. Вижте, истината е, че Бог направи всичко от себе си за нас. Да, той даде всичко от себе си. Ама всичко, което е възможно, той даде от себе си за нас, за мен и за теб. Въпросът е сега какво ние правим. И този въпрос е изключително важен. Какво правим ние? Ние можем да търсим друг, по-нов и по-модерен Бог. Да, много хора се стараят това да направят. Да намерят друг. По-модерен Бог, на който да се кланят. Който да е по-приемлив, който да е по-удобен, който да е по-красив, който да е по-по-по. И аз искам да, да кажа на такива хора, че това е глупово. Няма нужда. Защото ние не можем да се похвалим, че сме разкрили този Бог, който Библията ни показва, който Библията ни дава. Ние не може, никой от нас не може да каже, че го познава напълно. Напротив, колкото повече се задълбаваме в Неговата същност, толкова повече Той може да ни открие за себе си. Той може да ни изненада повече и повече, и повече, и всеки ден може да ни изненадва. С това, което е в Него, защото никой, никога, ни никой не можем да открием напълно същността на Бога. Той винаги има нещо ново за мен и за теб. Цяла вечност да изследваш Бога от Библията няма да ти стигне, за да го разбереш. И това не е причина да го отхвърлиш. Напротив, това е причина още повече да се задълбоваш и да си казваш аз искам още да зная за този Бог. Аз искам още по-добре да го познавам. Търсенето на нов Бог, на удобен Бог, няма да ти свърши работа. Няма да ти бъде от полза. Напротив, ще отклони вниманието ти от истинския Бог. Ние можем да го загърбим и изоставим, защото християнството е старо и вече ни е омръзнало. Много хора мислят така и постъпват така. Християнството е старо, то ни е омръзнало, искаме нещо ново. Човек е жаден за демонстрации, за, за нещо ново да му бъде показано. Ами че християнството има своите новини. То винаги е имало и винаги ще, има, ще ги има. Християнството е старо, но то вътре в себе си съдържа винаги актуалност. И ние трябва да търсим тази актуалност и да я откриваме на света. Но това е голямата загуба на съвремието. Че те отхвърлят християнството, защото било старо. И си спомням онзи дебат, в който християнин и мусулманин стоят заедно и дебатират. Кое е по-право? Християнството или мусулманството? И накрая, не можейки да достигнат до консенсус, мусулманина се обръща към християнина и му казва, ами топък, в края на краищата мусулманството е по-ново. И казал, ако имаш една нова кола и една стара кола, коя ще вземеш? И християнин се обърнал и казал, ми тази, която работи, не ще взема. Тази, която работи, не ще взема. Християнството работи и ще продължава да работи. Може да го заменяме с какви ли не нови неща, други, но те не работят така, както християнството работи, както Христос работи чрез своите чеда, чрез своите последователи. Ако отхвърлиме Бога поради грешките на църквата, и това често пъти става, това е също глупаво. Защото в Исус виждаме съвършенството на Бога. Църквата може да греши, защото е изградена от грешни хора. Но Бог не се променя. Той продължава да търси и да спасява. Бог е същия, Бог е съвършенният Бог и ние можем да се възхищаваме от Него. Нищо, че църквата не е съвършена. Бог е съвършен и Той винаги може да те възхищава, винаги може да те удивлява. Какво правим ние? Бог е направил всичко за нас, за теб и за мен. И това означава, че нашата отговорност е голяма. Ако мислиш, че нямаш отговорност за пасивното ти отношение към Бога, грешиш. Грешиш, защото живееш в християнска държава. Да, нарича се християнска, но отдавна се отрекла от вярата. И вече на много места, когато отидем, ние чуваме, ние сме светска държава. Ние сме светско образование, ние сме светско здравеопазване, ние сме светско това, ние сме светско онова. Хората държат да бъдат светски. Християнството няма място вече в нашата държава, в образованието, нито в здравеопазването. Нито в правосъдието, нито в законотворството. Той е заключен в храмовете. Христос обаче може да, да, да е отхвърлен от хората, но той не е умрял. Да, той е жив. Той е жив и работи в живота на унези, които са, не са спрели да го почитат и да му служат. Той е жив и се изявява на тези, които искат да са му верни в този свят на материализъм и гонени на разкоши и удоволствия. Отговорността ни е голяма и ние трябва да я поемем тази отговорност. Ако в този материален свят изберем да се доверим на Исус, ако в този материален свят изберем да се доверим или да отхвърлим Исус, ако го отхвърлим, осъждението ни е голямо. Защото не е като, знае, като да, да знаем, да не знаем нещо за Него. Рождество Христово е достатъчна причина да се замислим за Него и онова, което Бог е направил за нас чрез Исус Христос. Обаче, ако изберем да, да Го поканим, да Му се доверим за цял живот, тогава нашето спасение е голямо. Да, имаме отговорност. Да, има осъждение. Но да, има и спасение. И спасението е за онези, които се доверят на Исус. Исус има за мен и за теб много неща, които да ни открива и да ни очудва в този живот. В този живот, ако му се доверим, той ще бъде с нас всеки ден, защото той няма почивни дни. Той няма време, в което да не се ангажира с нас. Ние можем да му се доверим. И когато му се доверим, това означава, че го имаме в целия си живот, 24 часа, 7 дена в седмицата, ние можем да разчитаме на него. Можеш да разчиташ напълно на него. И това го знае от личен опит. Всеки, който му се е доверил, може да каже същото. Аз мога с часове да, стоя и да ви разказвам история след история след история, в които, доверявайки се на Исус, Той се е показал верен към мене. И аз искам да ви призова, вместо да ви разказвам история след история, искам да ви призова да направите същото. Защото тогава моите истории ще са си за мене, но ти ще имаш твои истории, които да можеш да разказваш. Това ще бъде твоята опитност с Него, с живият Исус на който ти си се доверил. Ако се довериш на парите, те са както пясък между пръстите, който се изнизва и, и го губиш. Ако се довериш на хората, можеш дълго да бъдеш разочарован преди да намериш верен приятел. А и какво ти гарантира, че този приятел е верен? Ако се довериш на институция, няма по-нестабилно нещо от институциите днес. Довери се на Исус. Довери се на Исус и провери сам. Довери му всичко и го тества и дали работи. Аз съм го направил още като тинейджър, съм му се доверил. Още като младеж оставих живота си в неговата ръка. Бях на кръстопът, да, бях на кръстопът. Когато да, да, трябваше аз да реша за себе си дали да вървя без Исус или с Исус. И тогава реших да следвам Исус. И от тогава до днес аз не съжалявам за секунда дори за това, че съм го последвал, за това, че съм му доверил живота си и искам да посветвам всеки един от нас. Нека да му се доверим напълно. Нека да му се доверим във всичко. Нека да му служим постоянно и постоянно да го търсим за всяко нещо. Не дай да казваш, това е твърде малко, за да го дам на Исус или да искам Бог за това да ми помогне, да бъде с мен, да, ми, да, да ме води, да ми дава мъдрост. Не, няма нищо малко или много голямо за Бога. За Него всичко, което ти искаш да му предадеш, за което искаш да му се довериш, е изключително важно. Да, ако се довериш на хората, те могат да ти кажат там, това е твърде малко, за да ме занимаваш мене. Но когато се довериш на Бога, той никога да ти, няма да дойде да ти каже, това е твърде малко, що ме занимава с Него. А, той ще ти каже, това, е, това не ме занимава с Него, ако имаш отговора в Библията. Ако той вече е дал отговора за твоите проблеми. И ти отиваш и го питаш. Боже, може ли да живее неморално? Ами защо ме питаш? То пише тук, че не трябва да живееш такъв живот. Мога ли да открадна Божия? Ми защо ме питаш? Той пише тук? Аз съм го казал вече. Може ли да излъжа? Ми то го пише. Но каквото и да отидеш да му сложиш в ръцете и кажеш, Господи, ето, това ти доверявам. Той няма да те подведе. Така че в този ден на Рождество, защо да му се доверя? Имаш ли отговор? Защо ти си му се доверил? Доверил ли си му се? И ако не си се доверил, защо чакаш? А не се довериш. Предай му всичко. И той никога няма да те изостави. Никога няма да те злепостави. Никога няма да остави нещата недовършени. Да, знай. Знай, може да се бави. Може да не отговаря веднага и бързо. Но той има предвид всеки твой проблем, всяка твоя грижа, всяко нещо, което си му доверил, той го има и го предвид и го помни и има разрешението вече за тебе. Това, че ти не го виждаш, не означава, че то не е разрешено. Но Бог има своето разрешение за всеки твой проблем. Но Бог да ни благослови и да ни помогне да разберем тази истина и да му се доверяваме. Доверявай му се, доверявай му се, няма да сбъркаш. Ще ти кажеш, ама аз му се доверявах, а пък до сега нямам отговор. Знай, че не на празно си се доверявал. Бог знае какво да прави. Бог няма да те изостави. Той не те е забравил. Той чака и във времето има своят отговор. Но може би ти трябва да чакаш. Може би той тества твоята вяра и твоето доверие. Защото да, времето и чакането е един вид тест от негова страна, да види той дали сме се доверили. Или казваме, той не, не ми помага, аз ще потърся някъде другаде да, да поставя доверието си. Боже, дай ни мъдрост. Помогни ни този живот, да не, да не го живеем с мисълта за празни неща, за безсмислени, за материални, за временни неща. Неща, които днес ги има отреги няма. Помогни ни да осъзнаем духовната истина. Помогни ни да разберем онова, което е, имаме в Тебе, Господи, и да поставим цялото си доверие в Тебе, Исусе Христе. Благодарим Ти, Боже наш, за чудесния Твой план в Исус Христос. Благодарим Ти за това, че в Исус Христос ние имаме всичко, от което се нуждаем. Благодарим Ти, че Исус Христос е отговора на всички наши въпроси. Слава да бъде на Твоето име. Поклон пред Теб. Амин.